Средата на месец декември министърът на околната среда и водите Ивелина Василева освободи от поста директор на регионалната инспекция по опазване на околната среда и водите Стара Загора Мария Христова. На 21 януари в Национален ежедневник и на уеб страницата на Министерството е публикувана обява за конкурс на вакантените постове в 7 областни центрове, сред които и Стара Загора. Изискванията за поста са да имате минимум магистърска степен в правните, икономически, природни или технически науки, но и да имате професионален опит в областта на околната среда от 3 до 7 години. Конкурсът се провежда в два етапа – подбор по документи и интервю. Конкурсната комисия разглежда всяко постъпило заявление. Срокът за подаване на документи е 21 февруари. В обявата е публикувано и трудовото възнаграждение за длъжността директор на РИОСВ – 1300 лева на месец.